Интеграцията означава повече от това просто да си намерите работа. Тя означава да виждате перспективи, да разпознавате възможностите и да следвате своя собствен път. С програмата Интеграция Плюс на Микропартнер ние ще ви подкрепяме лично и индивидуално по пътя към пазара на труда. Ще ви помогнем да определите своите силни страни и да разработите реалистични професионални цели, като вземем предвид вашата лична и семейна ситуация. Независимо дали става въпрос за стаж, професионално обучение или започване на работа, ние ще ви помогнем да намерите подходящ старт. Ще получите подкрепа при подготовката на документите за кандидатстване за работа, при контактите с работодатели и при подготовката за интервюта. Същевременно ще подобрим вашите познания по немски език и ще ви консултираме подробно относно възможностите ви на пазара на труда. Интеграция Плюс означава също така помощ в ежедневието. Ние ще ви подкрепяме по въпроси, свързани с жилището, финансите и комуникацията с държавните институции, за да можете да се съсредоточите върху своето професионално бъдеще. Заедно ще открием нови професионални перспективи за вас и ще ви помогнем устойчиво да развивате своите умения и компетентности. Вече повече от 30 години сертифицираният образователен център Микропартнер в тясно сътрудничество с агенциите по заетостта в Бремен и Бремерхафен успешно помага на хората да намерят работа и да придобият професионална квалификация. Ще ни намерите в центъра на Бремен на адрес Мартини Штрасе 60, в близост до спирка Амбрил, до която лесно може да се стигне с трамвай и автобус. Започнете още сега, безплатно и с персонална подкрепа. Интеграция Плюс от Микропартнер. Ще се радваме да ви помогнем.